Онлайн продължавам да се обучавам в колежа в Щатите. Вчера гледах за 3 семейства, точно single parent семейства с един родител. Майка, това е масово е жената, в Колумбус, в Охайо. Документален филм за тези 3 семейства. Това е част от учебната ми програма, което, освен, нали, както казах, че е масово явление, другото, което ми направи впечатление, че в този документален филм, който имаше за цел да покаже проблема, в един момент от едното семейство децата ги замъкнаха на протест Black Lives Matter и това по някаква причина трябва да е включено в учебния материал. Аз между другото го наблюдавам от 2 години насам. Една безобразна пропаганда на академично ниво тече, защото, пак казвам, в курс, който има за акцент семейството, изведнъж показват как деца на 10 години отиват на този протест и това е супер важно за оформянето на техния светоглед и всъщност научаваш в университета, освен колко е тъжно това да растеш в бедност и в семейство без баща, което наистина е така, в същото време научаваш и колко е важно да отидеш на един такъв протест.